Само телепортни бързо. Epic Jump Map, Skycutter Edition с Zimax и Ивана. И защото съм малко по-напред, защото съм си взел нещата. Защото по едно време се бъгна клипа и спорята снимам. Така. Description, thank you. Да, айде ти бързо. Той сега да се Това е на тъпва. будилчето. Don't look down. Айде те пързо. Totally Бързо. did look down. Окей. Butter swords. Ето ги свордовете. Те мисля, че дават Къде сме? много. Мен имам зелено. Много хубаво. И добре, ще скачам. Да видим какво ще стане. Паднахме във вода. Така. къде си? Butter creepers. Знам, телепортват се до тебе, аре бързо. Big Majestic Butter Rific Butter Hole. Така. Grab some Majestic. Не ме телепортвай. Това мисля, че е храната. Да. Защо? Къде си? О, фойерверки, супер. Мислих, че ще ми лагне тук и ще фейлна или ще падна. И сега може да се пусна на шорт. Аз съм чест диаманта. И така. И сега тук май трябва да скачаме на стълби. Окей, добре. Какво е това? О, ма fucking god! Телепорти ме до тебе. Fuck! Не съм стана. Това беше той. Сте с крипъри. Той има още. Малко търбокс. Пък те си. Няма как да се качи тук. Кажи, че няма. Няма. Сега трябва на ново лабиринта, а то ще свърши целия евент. Please, the cake is safe somehow. Така. Тук пак нещо ще стане. Нямам си идея. И тук ще ме спамва май. Да, ето. Началото на правилата казах, че в тази игра, в този мап има много сквитове, които ще ме срещат от време на време на мапи, които ще ми задават някакви си въпроси. Като аз не сланах какви са тези въпроси, няма значение, сега ще разберем. Все пак още не случва. Така. Ива, на ларш. Simple beta. На ларш, но... Там се целиме с снежни токи. И сега като гледаме на всеки случай около дървото, но винаги в маповете на Будилчо има нещо около дървото, разбира се. Около дървата. Стълка. Това никога не нагоре просто. И сега на къде? Сигурно на тук май. Да. Драпа болт. Окей. Драпа болт. Само 10 голд пича. Да, те вече затвориха врата. Фак! Крипъри! Фейл. Чупи ми се лодката. Крипъри! Фак! Нищо не е станало. Нищо. Спокойно. Нищо няма. Няма нищо. Видите. Айде сега. За малко да тръгна и да падна. И минаваме напред. И да. Пак си трябва. Ако падна. Квадратчето печели. Трябва да направя тук. Как да го скочи той?
При невъзможно да скочи. Не им ни капечи. Чай, той някакъв трол ли? Как да го скоча? Това е невъзможно да се скочи. Както и да го скоча? Ето. I want to be so on the next. О, фак, те си не ги видях! Бе, бързо. Газ. Ага. Я, бич. Я. Какво стана? Те, вижте, какви са, не! Жалкар. Гъмнивете пак. И този мап ще е разделен на епизоди. Остана само Warper. Нямам, например, да мога да го направя само на един епизод. Разбира се, компютъра не ми е много силен. Като че лаптопа, силен си, 6 гигабайт. Тук ще читна, само за да си взема айтемите. И това поне малко тъй съм слаб на тези мапове. Ще читвам от време на време. Нуп, разбира се. Не сега ще читна да се кача боли. Anyway. Вярно бъде. Хорсон Бутър Snowball Сайдон Тилън Кнокбак. What the fuck? Кнокбак. Те какво правят? Това ще ме свана. Не знам и не и пука. Аз имам меч за тази работа. Той че си го потъгва. Ти не пукна ли, бе, циганин? Окей. Turn around and find the key. Open the rainbow key. Просто много лямина. Вот такое. Видите? И сега мисля след малко да приключвам клипа. Ще имам в следващия епизод. Бъдър Келов. И това ще е за този епизод. Надявам се да ви харесало. И чо?